образователна рубрика. Тази седмица се спряхме на един бит, който вирее предимно на сръбска музика и бира. Би-би-би. Вижте нещо повече за строителните работници. Строителните работници са широко разпространен вид, известен като структур кибикус. Учените смятат, че видът произхожда от Хано Муртак, който е казал за представителите му: един строител, дори добре да си почива, завършва строежа и друг започва. И нека новият строеж бъде с правилните размери този път, че ще се жертвоприношаваме. Те населяват фургони и малки квартири около строителни обекти, като се хранят с това, което кучетата пазачи откажат да ядат. Умението си да издържат на всякакви крайни условия на живот и работа, строителните работници дължат на ензимите от типичния си обяд – сурова наденица с лютеница и хляб, както и безалкохолно от онези марки, дето никой не си купува, от страх, че може да е веро. Феноменолози с любопитство изследват универсалния език на строителните работници, които само звикане на звуците А, О и И, както и свирукане на поп-фолк шлагери, могат да комуникират безпроблемно помежду си. Естествените врагове на строителните работници са пестеливите предприемачи, използващи готови конструкции, хората, вярващи в спазването на крайните срокове, както и трудовите инспектори, каращи ги да носят жълти каски, които изглеждат като болнични цукала. Срещу тях строителните работници имат своите защитни механизми. Подобно на гущерите, те могат да си оставят ръцете при голям стрес.